Хидранел е нов подход към предизвикателствата на климата в отглеждането на културите. Научаваме повече за тази иновация от Лимагрейн на демо платформата в Паскалево. Казвам се Емануел Берт и съм менеджер на Лимагрейн за Югоизточна Европа, което включва 7 държави: Чехия, Словакия, Унгария, Румъния, България, Сърбия и Молдова. Каква е глобалната визия на Лимагрейн и какви стъпки предприемате за дигитализацията и бъдещето на земеделието? Важно е да напомним, че Лимагрейн е кооператив, което означава, че работи в полза на фермерите, които са негови създатели. Нашата визия за бъдещето е да продължаваме да бъдем до фермера, да се вслушваме в неговите нужди и да му предлагаме правилните решения. Какво представлява вашият проект Хидранел и как той помага на фермерите? Хидранел е нова технология на пазара, но Лимагрейн започва работата по нейното разработване преди години. Хидранел е инструмент, с който се оценява и управлява риска от засушаване на всяко едно поле в съответното стопанство. В процес на 3-годишно изпитване, ние наблюдаваме и селектираме хибриди, толерантни на засушаване. При Хидранел имате приложение, което показва кой е най-подходящият хибрид за конкретното стопанство. Какъв е алгоритъмът на работа на приложението? Това приложение допълва генетичните заложби на хибрида. То предоставя комплексен анализ на специфичните характеристики на полетата, прилаганите агротехнически практики, различните почвени типове, както и база от 25 годишни данни за климата в района. Диагностиката им идентифицира възможните подобрения в отделните групи фактори, което от своя страна подсигурява ефективността на производството в условия на засушаване. Много интересно. А какво ще ни кажете за другата ви новост – проекта StarCover? Иновативният ни проект StarCover се състои в биологично третиране на семената, което подпомага развитието на растението и неговата коренова система. Компонентите на StarCover се състоят от бактерия и полимер, представляващ растителен екстракт. Най-важното е, че двата компонента се срещат свободно и в природата и влизат в естествена симбиоза. Най-общо казано, те модифицират средата, в която е попаднало семето. Като подобрим тази среда, растението започва да се развива много бързо, с здрави и устойчиви корени. Така то има възможност да достигне своя потенциал на развитие и да увеличи добива. Използвайте Хидранел и StarCover, за да постигнете максимални резултати на полето. Повече от 60 години Лимагрейн разработва сортове и хибриди за земеделските производители по цял свят. Опознавайки техните нужди, ние надграждаме бизнеса с иновативни проекти и решения за прецизно земеделие, за да се справим заедно с климатичните предизвикателства. Това е нашата мисия. Имате ли още нещо, което да предложите на фермерите в посока на прецизното земеделие? Отново споменавам, че Лимагрейн е кооператив, който се вслушва в това, което фермерите имат да кажат. Така създадохме EasyVR, лесно приложимо решение за прецизно изсяване на семена. Това приложение комбинира и извлича ценна информация от исторически данни, сателитни снимки и собствена база данни, получена в резултат на нашата изследователска дейност. Обработвайки всички резултати, данни за района и сателитни снимки, EasyVR изготвя карта за структурата на полетата. Тази карта помага на фермера да адаптира посевната норма, за да получи най-добрите резултати в своите полета. И сега нека си представим един идеален случай. Фермерът получава от нас един сухоустойчив хибрид от системата Хидранел, който развива бързо своята коренова система с StarCover и е засят с правилната гъстота, за да може да се изхрани оптимално. Именно това е нашата цел – да дадем максимума на производителите.